госпожа Петя Гиджова и госпожа Мария Богоева. Те освен наши учителки са и талантливи народни певици. Аплодисменти! Liebe Freunde, bei meinen besonderen Gast, Frau Petja Gijova und Frau Maria Bogoeva, sind unsere Lehrerabend begabte Volkssänger. Sie möchten alle Gäste, Lehrer und Schüler zu Weihnachten begrüßen.
и тя ще мамо да се пожени, да се позволи, да се южени. Мама на добри синко думаше, синко добреле, днеска е синко пазар панаир, мама на пазар синко ще иде. Невено момене, невено, изгорях младо и зелено. По тебе, момене, невено, че ми е сърце сгодено. Невено, момене, невено, изгорях младо и зелено. По тебе, момене, невено, че ми е сърце сгодено. Сърдечно благодаря на всички наши ученици и не забравяйте, че българската музика отдалече идва тя. От Китна Тракия, Равна Добруджа, Непокорна Странджа и легендарните Родопа, Рила и Пирин планина. И българската народна песен, тя е като чиста момина сълза, бистра като горско пъточе. Весели празници на всичките! Скъпи приятели, следва най-вълнуващият момент от днешното тържество – подаръците. Моля всички да останат по местата си и да се наслаждават на хубавата презентация за Коледа. Повтарям, останете по местата си. През това време раздаването на подаръците ще става по класове, като започнем от детската градина. Ще става